Когато нисшите започват своя живот с песен, своя духовен подем към корена на душите, висшите увеличават силата им, за да постигнат нисшите висшата светлина на мъдростта, разкриваща се в зон на света Ацелут и в предсестващите го ангели. Така нисшите увеличават силата и сиянието на мъдростта в висшите сфери. Приготви всичко за своята трапеза е песен на човек, който след пробуждане на точката в неговото сърце, извървявайки дългия път на подготовката за духовна работа, преминава през Максон, влиза в духовния свят, минава през всички степени на световете Асия, Яцира, Брия до света Ацелут. Придобива желание за отдаване, достига голямото състояние и се повдига в рош на света Ацелут. И там неговата душа се кани и е готова да получи светлина от света на безкрайността, с намерение за отдаване. Когато душата на човека се напълни с тази светлина, която се нарича трапеза на праведниците, той усеща всички преминати от него степени и всичко, в което се състои тази работа, това високо състояние. Човекът възпява тези сили, с помощта на които се е повдигнал до него и ги кани на трапезата. Всички тези сили участват сега и той ги чувства като съставни части на голямото сливане, което осъществява с Твореца. И той и Творецът се съединяват заедно във всички желания на човека. Човекът кани висшите степени, грижищи се за него по времето, когато е бил малък и се е намирал на пътя, Зейранпин и Малхут на света Ацелут, които са родили неговата душа, управлявали са го и са му помагали да расте. Те са го превели от състояние в състояние, от тъмнината към светлината, за да може да се изясни всички тези определения и по този начин да помъдрее. До момента, в който той порасне и се повдигне над своето желание да се наслаждава, когато може да му устоява и да работи с него заради отдаване. И сега, когато се намира в най-възвишеното състояние на единение с Твореца, човекът пее песента, приготви всичко за своята трапеза. לעבוד איתו אף על מנת להשפיע. ועכשיו, כשהוא נמצא בזיווג הגבוה, נעלה עם הבורא, сега, на тази висока съботна трапеза, по подобие на бъдещия свят, светът на окончателното поправяне, той използва всички средства, всички основи, всички вътрешни и външни сили, цялата своя душа и всички светове, които са го довели до това състояние. И идва времето за единение с Твореца в едно единно желание, в едно състояние на трапезата на праведниците. מגיע הזמן התחברות עם הבורא וזיווג אחד וכלי אחד בסעודה של הצדיקים.
Апотеозът на пеенето, това е песента на песните, която включва в себе си цялата Тора, цялото египетско изгнание и изхода на Израел от Египет, цялото изгнание на синовете на Израел сред народите и тяхното освобождение, цялото възкресение на мъртвите до този ден, който се явява съботата на Твореца. Това, което е сега, което е било и което ще бъде в седмия ден, когато настъпи съботата на Твореца. Всичко е включено в песента на песните. Мелодия. Мелодията е изразяване на емоции без думи. От една страна тя е по-абстрактна, а от друга по-ясна и съсредоточена. В песента думите и мелодията действат заедно. Както има думи, съставени от букви, които заедно образуват изреченията на посланието, в определен процес, който започва и завършва, докато самата мелодия, която е добавена към думите, изразява теамим, вкусовете на посланието. Тогава в мелодията, без думи, човек трябва също да изрази липсващите думи чрез самата мелодия. Знаем, че има разграничения в съсъдите, наречени теамим, вкусове, некудот, точки, таагин, знаци и думи в самата мелодия. В писането също виждаме некудот и букви. Но теамим и таагин се използват само при специални обстоятелства. Те са вътрешни допълнения, които изразяват вътрешното състояние на съсъда, чувствата на човек, как той гради своето отношение. Мелодията отива отвъд думите и в много случаи променя смисъла им. Аз мога да пея същите думи весело или пък да ги пея тъжно. И всеки път същите тези думи имат напълно различно значение. Това означава, че мелодията изразява моето отношение към онова, което думите казват. Затова има теамим, некудот, таагин и букви. Теамим изразява отношението на човек към онова, което пее на много по-високо ниво.